Сила и работоспособност. За определяне на абсолютната мускулна сила и доказване на закона за оптималните натоварвания, мускулът се натоварва с постепенно увеличаващи се тежести до тогава, докато престане да се съкращава. Натоварва се мускулус гастрохнемиус с определена тежест и се предизвиква тетанично съкращение. Придвижва се барабанът с ръка около половин 1 см и се окачва нова, по-голяма тежест. Записва се съкращение. Завъртва се наново барабанът, поставя се следваща, още по-голяма тежест и така нататък, докато се стигне до натоварване, при което мускулът не може повече да се съкрати. С увеличение на тежестта, амплитудата на съкращенията постепенно намалява. И се достига до регистриране на права линия. Периодично мускулът се освежава с рингеров разтвор. След записа, с помощта на пергел и сантиметрова линийка, се измерват височините на записаните съкращения. На базата на получените данни се определят абсолютна и специфична мускулна сила, оптималното натоварване и работоспособността. Умора на мускула. Умората представлява временно намаляване на работоспособността на мускула до пълен отказ от работа. За регистриране на умората, мускулус гастрохнемиус на жаба се фиксира на миографа. Работи се с кимограф и стимулатор, който подава импулси в точно определен момент от всеки оборот на барабана. Така механограмите започват от една и съща точка и се наслагват една върху друга. С развитието на процеса на умора, конфигурацията на записа се променя и показва удължаване на латентното време, което отразява възбудимостта, намаляване на височината, отразяваща силата на съкращение и удължаване на възходящите и низходящи рамена на миомеханограмата, свързани с проводимостта. Следователно, с настъпване на умората се променят и трите физиологични свойства на мускула – възбудимост, проводимост и съкратимост. При пълна умора се регистрира почти права линия и отделните елементи на миомеханограмата не могат да се отдиференцират. Настъпването на умората зависи от някои фактори, като процентно съотношение между бели и червени мускулни влакна, кръвоснабдяване на мускула, честота на дразненията, големина на натоварването и други.